Здравейте! Вие сте отново в моя канал. И днес ще разберем дали Джастин Бибър и Селена Гомес са заедно. Сега ще ви покажа едни снимки и ще разберете сами. Показвам ви снимките. Сега ще ви кажа и отговора. Не са заедно. Те са приятели. И абонирайте се. Други път ще ви покажа дали Джастин Бибър и Ариана Гранде са заедно. Goodbye. Oh, I'm the king.